Добро утро, казваме на Флора Стратиева и сме в очакване на следващите интересни теми, дано знаем за какво става дума, както се казва. Разбира се, даже и да не знаете, ти винаги много бързо влизаш в темите си, но така че не мисля, винаги че има за какво да се притесняваш. Да, за всичко. Да. Не го казвам с лошо. Може би така прозвуча, не. Не. Мисля да меша и много. Днес така ще ви говоря за най-популярният, ще да кажа български, но не е български ютубър, американски ютубър. Разбира се, най-популярният ютубър в света, към когото последните няколко месеца има доста сериозни обвинения за какво ли не. Но първо така да се запознаем с него, ето, за да може да го коментираме. Това е неговият ютуб канал, казва се Мистер Бист, господин Звяр. 317 милиона абонати, 800 видеа. Погледнете, всяко едно видео, което е качено в канала му, 105 милиона гледания. 116, 182, 247. Това е наистина така значителна цифра, защото по принцип в социалните мрежи можеш и да имаш абонати. Да, може да натрупаш 100 милиона абонати, може да натрупаш 50 милиона, но да останат активни и да продължат тези хора да те гледат с години наред, това рядко се случва като цяло. Какво показва този човек, кой човек? Еми, Мистер Бист. Показва, най-различни предизвикателства. Седем... Кой човек, спасибо, за кого говорим? Не, защото има няколко снимки. Заради това така реагира. 7 дни в пещера. Да оцелеем 100 дни в ядрен бункер, който оцелее, печели 500 хиляди долара. Ах! Браво на него. 50 ютубери се бият за милион. Аз за това Флора така реагирах в началото, като казах, че хубаво, не знам дали си имам представа от темите. Аз за първи път го чувам и виждам този човек, благодаря на теб. И се замислих, че срам не срам, но преди година, да кажем, тук коментираше ти в студиото много румънския инфлуенсър Тейт, как се казваше? Той не е румънски, той е британски, отиде в Румъния, Андрю Тейт, да. Опандизиха, както се казва, да, на жаргон. Да. Аз и за него разбрах от теб. И направо се чудя... Затова има Флора рубрика при нас. Тя хубаво ми сверява часовника, но се притеснявам дали съм в крак с нещата. Не съм. Не, виж, напълно е възможно. Господин Звяр, Мистер Бист, господин Звяр. Господин Звяр, той така сега, чакайте само да ви покажа и инстаграм страницата му, за да видите, че не е само в YouTube. Човека наистина си има последователи във всички възможни социални платформи. Дори в TikTok има около 100 милиона. Прави най-различни предизвикателства, както и да видим и следващите му снимки. Просто сказ да го видите как изглежда и като лице. Ето го. Това е той в средата. Джими Доналдсън. Така, общо взето това, с което се прочува и става известен, са най-различни предизвикателства, най-различни опасни неща. В повечето случаи наистина са си опасни, в които той организира други хора в видеата си, които винаги печелят някаква парична награда. В България биват правени опити да се репликира подобен тип съдържание, ама не всеки има ни 500 хиляди да извади за победител в игра на музикални столове, примерно. Аз съм гледала много интересни неща. Примерно 100 души седят и си залепват ръката до една луксозна марка кола. Който последен си отлепи ръката от колата, печели всъщност тази кола. Да, и аз съм на 48-я час има ли отказали се? Мисля, че издържаха около 70 часа най-големите. Но то си наистина драма. Извън шегата, те и до туалетната не могат да отидат. Не могат, мисля, че. Не, мисля, че могат. Става грозно в даден момент, да ви кажа. Да. Това цялото като идея е, според мен, малко така да се постави човешкия дух в една обстановка. Ето го господин Джими. Той така в Африка беше много активен, тъй като огромна част от парите, които изкарват от видеата си, той дарява за благотворителност. Това е също известен. Строеше кладенци в Африка, но и затова малко така го критикуваха миналата година, тъй като не е толкова просто отиваш, даряваш, строиш и така нататък. Има някакви регулаторни процедури, през които трябва да се мине. Човека мисля, че не беше всичко изрядно в това отношение. Но идеята е, че такъв тип съдържание поставя човешкия дух на една такава плоскост, заедно с желанието, естествено, за пари и за благосъстояние, и поставя хората в ситуация, в която те искат да види доколко са склонни да правят неща, които пренебрегват достоинството, комфорта им и така нататък, за да получат определени парични блага.
И все пак, този симпатяга, какво е направил, че сега има някаква проблематика около него? Ти не разбрали, че дава пари и ти казва колко ти е къла за тези пари. И в общи линии обобщено така звучи. Това не е сега голямо прекрачване на някакви граници или по някакъв начин да е в случая на този, който коментирахме. Така, по-интересното е, че гледали ли сте Squid Game? Едно... Да. Май, за съжаление ще кажа, съм го гледал, защото... Защо? Ами, много харесвам. Много ефектно, не особено смислено, но докато го гледах, бях зарибен, както се казва. Да. И наистина епизод след епизод, но накрая на цялата серия се запитах, има ли полука това нещо и отговора не. Е, има, не съм съгласна. Да, да търси полука. Добре, ти гледал ли си? Имаше малко обществена полука във връзка с живота им извън лигрите. Общо взето, един японски сериал, мисля, че може да го наречем. Японски, южнокорейски. Ли беше? Да, добре, южнокорейски, точно така, с Шогун малко се таковах. Mm-hmm. Южнокорейски сериал разказва се за това как много задлъжнели хора в Южна Корея търсят някакъв начин да решат финансовите си проблеми. И общо взето се появява един костюмиран човек, който казва, аз мога да ви реша финансовите проблеми и ги праща с, нали, някакъв вид транспорт. Ги закарваха до едно място, в което те участват в различни състезания. Мисля, че имаха 7 и 8 игри. Цялата идея на това нещо е да са при равни други условия. Тоест, нито един от тях да няма конкурентно предимство пред останалите. Поставят ги в еднакви условия и виждат колко е силен човешкият дух именно. Състезание беше много добре казано. Да. Аз щях да го определя като игри на живот и смърт. Ми, те си бяха мъчения. Защото на практика, да, във всяка игра загиваха хора. Да, във всяка игра загиват. И това го казвам, тъй като този въпросния господин организира подобни игри в реалния живот. Mm-hmm. Това е нелепо, извинявайте много. Така не се прави. Да. Да си играеш по този начин. Това не е компютърна игра, това не е филм, това не е сериал. Да. Не може да се рискува по този начин. Аз не знам доколко са брутални експериментите му. Затова така реагирах преди малко. И има хора, които ще се съгласяват на тях и ги виждат в YouTube. Сега, ако говорим за порядъка на тези реалити формати, които има по телевизията, на отдалечени кътчета, и все пак те са контролирани. Състезания и прочее, те са контролирани, да. Да, извинявай. Може и тук да има някаква форма на контрол. Така, аз исках просто да обясня за начало. Да, това му е една от снимките. Мисля, че пак на един отдалечен остров беше човека. Исках да обясня за предаването, тъй като то е изцяло копирано като формат, само че в реалния живот, естествено, той дори да ги заведе на някакъв такъв остров там и да организират всичките тези игри, живеем в свят, в който и да се съгласиш, да бъдеш измъчван и така нататък, си има закони по принцип и нямаш... Ако говорим за мъчения, дума да не става. Сега да, говорим да за чисти състезания, друго. Така, това, което от тези хора го обвиняват, първо, 5 жени го обвиняват в несправедливо отношение и сексизъм, тъй като много от предизвикателствата са били за предимство за мъжете. Т.е. предизвикателствата са били свързани с физическа сила. Нещо като вдигане на тежести може да е дори спринтове и такива неща. Тоест не са били поставени при равни други условия, което е цялостната идея всъщност на игрите на Умар, или как трябва да го преведем Squid Game на български. Хриси, ти трябва да го гледаш. Наистина е много, много интересно. Защото то интересното там е, че колкото повече умираха, 200 души, примерно, са събрани в началото в този японския сериал и накрая остават двама. Тоест, ти виждаш как всичките останали си заминават. И въпреки това продължаваш, защото искаш да спечелиш парите. Имаха и опция да прекратят цялото нещо. Ето тук виждаме от неговите предизвикателства. Това не са официалните игри, които са организирани, но така предполагам, че ще приличат до някаква степен, тъй като още не са излезли самите епизоди. Вижте, много хубави ефекти, всичко е направено наистина на много високо ниво. Просто мисля, че на много хора на тази земя им е твърде скучно. Да. Живеят в някакъв свой си свят, в филм, правят всичко възможно да бъдат известни, да бъдат богати, да се предизвикват. Играят си с живота си. И играят с живота на околните. Извинявам се, това не е нормално, не бива да се толерира, не бива да се правят подобни неща. Социалната мрежа е една паралелна вселена, но не реална такава. Благодаря за вниманието. Аз само се чудя. Етичната ми дилема е следната.
Ти отиваш и ако си гледал, аз доста добре ви обясних, че в това реалитито все пак, не реалитито ми, в сериала умират хора. Нали, това е изключително нещо, което е неприложимо в реалния живот. Самия факт, че той е решил да го приложи по една или друга. Не, не, неприложимо, Флора. Разбираш, и то не, това е притеснително, да, че някои деца особено го гледат и си казват. Не, не, разбирам. Друго ми беше мисълта. Отиваш, записваш се на такова нещо. Какво очакваш? Смисъл, че всичко е цветя и рози, не знам, мен това ми се струва странно. И после водим едни съдебни дела. Мен ми заприлича малко повече на игрите на глада от това, което видях, повече отколкото на Squid Games. Да. Но като гледам колко гледан има в YouTube, явно е много интересно на хората. И много спонсори. Почти всяко негово видео е спонсорирано от много голяма компания, които за да получат 100 милиона гледания, плащат наистина много големи пари. Мисля, че Forbes бяха изчислявали, че той прави със спонсорствата от всяко видео, плюс монетизацията по 50 милиона долара на видео. Ами, американците са толкова добри били винаги в развлекателния бизнес, че понякога прекрачват граници. Разбира се, има известни регулации, известни рамки, когато говорим за телевизия, но вече в YouTube, където наистина всичко е свободно и са... Беше, някога беше. Така ли? Вече не е ли толкова свободно? Въобще не е свободно. Има много страшна цензура, която се налага и в YouTube, и в TikTok, и във всичките социални мрежи, но... Да направиш тема и за това. Добре, със сигурност. Ето. Да, прав си, в YouTube и в социалните мрежи наистина е една идея по-свободно все още, но това няма да продължи да е така, защото, както и Хриси каза, това съдържание го гледат деца и в един момент някой ще си каже, и те вече си го казват в повечето държави, ами защо след като това не може да върви по телевизията, може да си върви спокойно по интернет? Смисъл, ние какво предотвратяваме? Какво спираме всъщност по този начин? Всичко има граници. Мен това много ме натъжава, наистина. Напуснато е вече полето на чистата забава, на усмивката, на нещо интересно и така. Прекрачват се граници, риска е неоправдан. Не може всичко да е заради едната награда и едните пари. Този човек печели много, може да има и благотворителни каузи. Съжалявам, обаче, популярен всичко, което може да се нарече, че... Да, много често поставя хората в... Сега не бих казала в пряка опасност, защото щеше да има повече хора, които да излязат и да свидетелстват, но има случаи, в които ги поставя в опасност. Много хора са свидетелствали, че не са имали достъп до лекарствата си, докато са били част от това реалити, че не са яли по 20 часа, не са спали по 20 часа. Сега пак... Те са съгласили да отидат. Именно! Работата е за примера, който се задава. С една дума, вече имаме казуса дали YouTube не разваля децата. Нали така? Има родителски контрол до една година, до едни години, но там нататък. До колко години? Ние пък израснахме с кетчъп по телевизията и не ни развали фундаментално, но доведе до някои изкривявания. Тоест формата е различна, но съдържанието до известна степен, да. До известна степен. И аз така вярвам, защото винаги още по-гротескно, обаче още по-цинично и брутално става това съдържание. Да, и вече всеки може да си намери съдържание за него. Така че аз просто не мога да повярвам все още, че аз бях блокирана в TikTok с клипчетата, които качва, които бяха невероятно безобидни, а такова нещо и може да има съдържание, да не е цензурирано и спрямо по някакъв. Аз между другото, споменаваш, се чудя, защото в TikTok и в YouTube трият за какво ли не, ама като си най-големия... Флора, не прави нещо. Като си най-големия, като си на върха на хранителната верига, явно не важат правила. Тя точно беше започнала да събира сила и да си стрелва в TikTok. Остави ме мен, принципът света е важен, разбираш, и не може едното... Много даваш всеки път със себе си, пример. Ми давам, защото той е безумно. Няма принципи в тази социална мрежа. Не знам, дори не съм проверявал. Мога ли си в TikTok? Не, въпросът е принципен. Благодаря ти много, Флора. Мисля, че имаше тема за размисъл и за нашите зрители. Всеки сам може да прецени в каква посока да движи себе си, живота си и всичко останало. Благодаря. Благодарим ти пак. Време е за новини с Ангел Бончев.